искам да посветя първия клип от поредицата за 2022 на една българска героиня. Намара Бунева, революционерката, която на 13 януари 1928 прострелва на каменния мост в Скопие сърбинът Владимир Прелич, виден противник на българската борба за освобождение на Македония. След убийството, Мара се прострелва в гърдите. Поклон пред паметта на всички дали живота си за целокупна България. Вашето дело не е забравено. Здрасти, брат! Добър ден, братя и сестри! Честита нова 2022! Ел ти, бе, аман! Искам да благодаря на един голям доброжелател на канала ми, Симо Христов, който ми изпрати по почтата ето това нещо. Както и тази нова книга отзад, която се казва The Big Book of Pussy 3D. Вътре има много триизмерни вагини. Това е истина. Тя пък ми е подарък за рождения ден от един от най-добрите ми приятели, големият български кинематограф Емануил Алберт. Благодаря ви, момчета. Започваме с позитивната новина от последните дни. Вече сме цели 6.5 милиона души. Ако трябва да направя по-точна разбивка, 3 милиона са пенсионерите, 1 милион са тарикатите и уонаби мутрите, 2 милиона за сестрите инфлуенсърки, които до края на клипа вече ще са станали 137 435, 256 делено на 3, корен квадрат от 2 по хипотенузата на числото пи, 232 милиона, 449 000 са абонатите на Киро Брейка и останалите 1000 души може просто да ни наричате обречените. Здрасти, брат! Няма да задълбавам обаче над все по-надвисващото желание у мен да сменям пелени на стари хора в Италия или да нося кафе на някой нечестно забогатял пакистанец в Бирмингам. Ще ви запозная с новината, която ме провокира да направя цял клип по темата. Премиерът Петков отива в Скопие за 30 годишнината от признаването на македонската държава. Припомням, България Първа. Да повтарям ли пак? Първа в света признава независимата македонска държава на 15 януари 1992 година. Но както сам е казал, отколе мъдрият български народ, няма ненаказано добро. Запретвам ръка ви за най-болната тема на всеки българин с живо самосъзнание. Приготвям неуместните смешчици и ви чакам след това неподражаемо интро. Време е да си поговорим за Македония. Без абсолютно никакви лоши чувства заявявам следното. Рядко може да се срещне по-побъркано и по-нелогично племе от нашето. Е, македонците бият и нас. Може би точно защото са българи. Само българи могат да изпреварят българи по неадекватност. Знаете, че македонците виждат себе си като господари на света, което е тотална шизофрения на народ от около милион в собствената си държава и още около милион по света. Така както е тръгнало и ние ще изчезнем, но поне преди това ще видим първо как изчезват македонците. Ей, значи в това ни изпревариха. Пу! Свиден спомен от детството ми е документалният филм Македонска молитва от 2008 година, който чупи представите ми за кинематографично и документално изкуство. Пускам ви директно Мекото на хляба, неговата кулминация, в която Господ проговаря на македонците. Чуйте, Господ, колко е в час. Вашата майка земя со три раси я насели. Белата македоноиди, жолтата монголоиди и црната негриди. От вас македонците, потомците на Македон, белата раса я зачнав и от кай вас започнато се. Сите бели луѓе, ваши браќа се, затоа што носат ген македонски. Така, сега. Да, наистина няма кой да ги бие тези маняци. Да си правят филми, в които обясняват как цялата бяла раса е продукт от македоноиди. Че само македоноиди, жълти и черни са на тази земя, ама точно така е станало. Ама
Точно така е станало. Не мисля, че някой в България тъй лоши чувства към македонците, дори и когато най-много ние от всички народи им разбираме простотиите. Лошо не са видели от нас, но и съжалявам, много трудно бихме се сдържали да не се присмиваме. Няма българин, който да не знае виц за македонец. Много несъгласни граждани на Северна Македония биха цъкнали дислайк и биха дали клипа в девета глуха. Дай отпор, братко, наби един лайк, за да преборим алгоритъма на порубителя YouTube. А, и също, напишете в коментар под клипа името си как би звучало на македонски език. Добавете че на първото си име и ски за мъжете или ска за жените на фамилията. Това ви го казва Стефче Поповски, никой друг. Ударете си коментар с името и прочетете останалите. Няма как да не се разсмеете поне веднъж, гарантирам. Та обратно по темата, изкопах още два доказани клинични случаи. Гледайте сега. Първият очевидно уважаван професор в западната ни съседка развива железобетонна логика. Той говори за навахо македонци. Изсушеното езеро Винемуца, там се пронайдени коски от кони, камили и други животни. Со старост от 14 000 години, то е датирано според науката в Америка. Шпанците не ги донели първи коните в Америка, току македонците, како ахсовтон народ, што живеел в Америка. И навахо индианците се потомци на македонците. No, God, please, no! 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 Мозъкът ми е отвян. Мозъкът на този човек просто оперира на друго ниво. И ах ти логиката, брато! Индианците, потомци на македонците. Рязко някой да носи усмирителна риза и да го прибират той. Ах ти дебила просто. Само псувам тука право... Сигурно ще си кажете, стига глупости, колко по-надолу. Следващият избягал от психото е доктор Петър Поповски. Ей го, Адаш, нали ви казвам, слагаш ски на фамилията и си македонец. Веднага, моментално. Той не само потвърждава тезата на предния психодиспансер, но и я развива. Първо потвърждението. В област на Невада, в Северна Америка, се найдени артефакти на древномакедонски язик. Некои от артефактите стои надпис Зета Македония. Мъчи си мухлю, как може да се родиш такъв сакат? Чакай, брато, това, че са открили Америка, нищо не. Ще си ударя главата в масата, ако каже нещо по-тъпо от предното. Факт за това е един артефакт найден в Индонезия, на кое е напишана лигатура Зета Македония. Западни археолози утвърдили той надпис потекнува 500 000 години пред новата ера. Замислите, македонският елемент от овие простори 500 000 години отишъл на изток. И цялата топонима е в Индонезия е древномакедонска. Защо сте ме правили идиот той мене? Тия са се родили с някаква липсваща хромозома. Тия са толкова тъпи, че мислят тупак за еврейски празник. Тия са толкова прости, че се заключват вътре в мотоциклет. Мани, мани, продължавам малко по-сериозно. Този клип бих искал да хвърли малко светлина в историята на отношенията между двете страни. Два народа ли сме всъщност? Или просто един народ в две държави? Сигурно ще разочарова много хора, но нека сме реалисти. Мнозинството от хората в тази страна отдавна не се чувстват българи. Нашият български национален идеал, обединяващ в едни земи българите от Мизия, Тракия и Македония, никога няма да се осъществи. Сан-Стефанска България от 1878 година никога няма да я бъде. Повече от 80 години гонения, избивания, репресии и мозъчни промивания направиха така малцина да се зоват българи в тези територии. Останалите се превърнаха в бежанци. Нека да хвърлим поглед към историята за малко. Но преди това... Скъпи приятели, това видео съдържание достига безплатно до вас. Както може да се досетите обаче, създаването му хич не е. Двата варианта за приходи на канала, за да може той да продължи развитие са. Едно, като направите позициониране на продукт или услуга при мен и моите социални мрежи, както и в самата поредица. За сътрудничество пишете на chefaroma@gmail.com. Две, можете да станете мой абонат в платформата Patreon. Там съдържание няма да бъде качвано, защото държа всичко, което
направя да има свободен достъп до всички. Ако помогнете обаче с сума близка до вашето сърце, вие ставате пряк участник в видеопроизводството. А и така плащате на оператора. Плащате найема на студиото. Благодаря на всички 30 и няколко души, които вече го направиха. Трудът за вашия кеф продължава. Това беше благодаря. Всъщност да не подценяваме толкова събитията. Има какво да се каже. Пустата му Македония, ей, значи. Има една особена емоционална връзка на българите с тази територия. Това, че Стамболов казва, че това ще бъде гробницата на България, май се оказва истина. За тази предимно планинска територия, да не кажа просто едни чукари, са дали живота си десетки хиляди българи. Излишно е да казваме, че само преди 100 години думата македонец е имала значение просто на жител на дадена област, както шоп, тракиец, мизиец и други. Територията на областта на Македония се дели на три части. Пиринска, на името на планината Пирин, Вардарска, на името на река Вардар, и Егейска, на името на Егейско море. След Втората Балканска война от 1913, Македония се разделя именно на тези три части. Вардарска за сърбите, Егейска за гърците и Пиринска за българите. Започва яростна дебългаризация в другите две области. В Егейска от гърците, във Вардарска от сърбите. Сърбите затварят 640 български училища и 760 български църкви. Започва промиването на мозъци и насаждането в съзнанието на населението, че те не са българи. Това са южни сърби. Няма да ми стигне клипа, за да разправям за зверствата на сръбските шовинисти. Въпреки всички техни усилия, въпреки масовото привнасене на сръбски думи в речта и сръбски букви в азбуката, местното население е костелив орех. Затова лека по лека се налага друга теза. Не искате да станете сърби? Добре. Ама не сте и българи? Македонци сте. Ако трябва да дадем точно начало на македонската държава, не, това не е 681, а 1944 година. С окончателното идване на комунистите от 44-та и създаването на Народна република Македония през 45-та, съдбата на българите там е ясна. До 1960 десетки хиляди българи са пратени в концлагери и убити. Края на 44-та в Скопие заседава комисия за създаване на македонски книжовен език и македонска азбука. Дадено е началото на македонската историография, с което пък е дадено и началото на македонската нация. И почва такова крадене, батко! Такова крадене! На такова крадене и съдени по закона Магницки ще завидят. Следва се линията да крадем от гърците античността, а от българите средновековие и възраждане. Целият този процес се подпомага от българските комунисти под егидата на Коминтерна, както и разбира се от нашите истински братя сърби. Едно от най-големите предателства в родната история е на куклата на Кремъл от Георги Димитров, който дори подпомага македонизация вътре в териториите на България. Според преброявания преди 45-та в Пиринска Македония нито един човек не се самоопределя като македонец. 46-та вече има 160 000 македонци в България. Македонско малцинство. Как стана този номер? Това комунистите само хубави хора и патриоти, ей! А има ли смисъл въобще да коментираме личности от историята? Какъв ли е цар Самуил, цар Самоил? Уикипедия в цяла Европа го пишат българин, само в Македония си го пишат македонец. Ще да е македонец. Какви ли са възрожденците, братя Миладинови, които пишат български народни песни? Ще да са македонци. Какъв е Вапцаров, който според македонската Википедия не е българин, той е македонски писател с бугарско държавянство? Какъв ли е Даме Груев, който казва: ние сме българи и винаги работим и ще работим за обединението на българи? Народ. Ами разбира се, че всички са македонци. Сещате се, че когато кукловодите са в Белград, а не в София, неминуемо ще се насажда и омраза към българите и до ден днешен. Пускам ви видео да видите какво се говори в един македонски учебник за нас. Да ви кажа как започва урока за България за тия малките деца. Бугарите са номадско племе, занимавало се с грабителство, а по происход са турци, татари, монголи.
Значи още в първото изречение има 6 негативни думи. Номади, сиреч, скитници, племе, а не народ. С тия 6 негативни думи растат децата в Македония от 75 години. Как е? А? А? Как е, питам? Напълно логично тогава идват и графити като Бугари умрете, паметници против бугарската гнасна рака или рака. Кога последно видяхте драсканица някъде у нас против македонците? Кога видяхте споменателна плоча за македонска гнасна рака? За нашата добрина и тяхната обич обратно, малко по-късно. Няма как да не стане дума и за големия български национален герой Гоце Делчев. Македонците го приемат за най-голямата фигура в историята си, както е за нас Васил Левски. Вижте какво казват за Гоце, бивш премиер на Македония и настоящият президент. Щип се гордее с това, що Гоце Делчев бил учител и директор на училището в Щип. Защо ние, како македонци, како щипяни, не знаеме на кое училище в Щип Гоце Делчев беше директор? Гоце Делчев беше учител и директор в Бугарското училище в Щип. И защо Гоце Делчев избрал да биде директор в Бугарското училище? И не само Гоце Делчев, и Дамян Груев, и Георче Петров, и Никола Карев, и Пере Тошев. Сите тие бе учители на Бугарските училища в Република Македония. Значи, ние самите бегаме од некои работи кои се јасни како 2 и 2. Неспорна историска вистина е дека Гоце Делчев се изјаснил како Бугари. Но дали не е историска вистина дека Гоце Делчев се борил за македонска држава? Идејата на възрожденците е била да се освободи Македонија за да може в последствие да се обедини с България. Не защото той се определя за българин и просто иска да си основе една държава на запад от София. Това просто няма логика. И за десерт ето какво казва внукът на най-младия брат на Гоце Делчев миналата година пред македонска кабеларка. Чувствувам дека вие го носите истиот товар на Гоце Делчев. Во Бугарија ве декларираат за македонец, во Македонија за бугарин. За Гоце уште не можеме да се договориме што е, дали бил македонец, бил бугарин. Вие како се чувствувате? Ние сме бугари. Јас сум роден во Бугарија, таму е родено и моето семејство, а така са се декларирали и предците пред това. С това објавувам темата за приключена. Какво да говорим повеќе? Братя и сестри, с абонирането за канала Чефо, вие правите така нашата армия да расте. Правите така моите видеа да достигат до все повече хора. Ако това, което гледате ви харесва, не се колебайте да го направите. А ако цъкнете и камбанката, вие си гарантирате моите клипове да достигат първи до вас. Подкрепата ви в този бастион на кючеците, наречен български YouTube, е незаменима. Мерси. Да, точно така. Лошата България. Между 2010 и 2020 България е дала български паспорти на 65 000 македонци. И ето какво е станало само последните две години. 2020 България дари медицинско и компютърно оборудване. Август 2021 България помага за овладяването на пожарите в Македония. Септември 2021 България дари 50 000 ваксини. Дарението е на стойност над 1,5 млн български лева. Че ние пари имаме, бол, пълхани охапала, как няма да даваме? Но както ви казах и в началото на клипа, няма ненаказано добро. Преди 2 месеца стана страшен проблем от това, че кандидат кметът на Скопие Данела Арсовска има български паспорт. Ико, голям праз. Имаше цяла кампания под наслов на Скопие не му треба български кмет. То толкова неадекватно, че няма накъде. Какво значение има кой какъв е, ако е способен и си върши работата като хората? В случая не знам, говоря по принцип. Това е все едно ГЕРБ да бяха излезли с официално лого на кампанията на изборите ноември с на България не й трябва канадски премиер. Ими расистко е, това е. Ама то това да ни е косур. Пъне ни пускаха книги на братя Миладинови. 920 фототипни издания на български народни песни на братя Миладинови, в крайна сметка, както и вие казахте, не беше допуснат да влезе в Република Северна Македония. Па горяха български знамена. Вандали запалиха българското знаме в село Вевчани. За изгарянето на националното знаме на България кметът не казва нито дума. Па рушиха с кришум паметника на Мара Бунева в центъра на Скопие. Местна гидка нападна събралите се граждани, а мраморната плоча на Мара Бунева беше почти разрушена. На нейно място вчера беше залепена нова пластмасова табела, която не оцеля дори една нощ. Порушиха паметници и видно из гордост. Македонският журналист Миленко Неделковски публикува във Фейсбук свои снимки как с чук троши паметна плоча за загиналите български войни на Каймак Чалан. Моите действия не са провокация. Моите действия се
отбрана на териториалният интегритет. Как да стане, бе, пичове? Как? Как да стане добросъседство, а, кажете ми? Апропо тоя Абдал Миленко, дето се хвали във Фейсбук, че струшил български паметник, има собствено лейт-найт шоу, което успешно конкурира и най-мащабните американски продукции. Добро вечер. Добро дойдовте во третата емисия, 11-тата сезона на Миленко Недоковски шоу. Много е добро. Мисля да крада идеи. Братя и сестри, искрено стискам палци казусът да има изход и Северна Македония скоро да започне преговори за членство в Европейския съюз. Това е начинът да сме пак заедно и границата да падне. Песимист съм обаче, че отношението на някои хора в страната им към българите ще се промени. Да, не всички са такива, да, със сигурност има пичове македонци и там, и дошли да живеят тук. Колкото и да ми се иска обаче да цари, ако не друго, то поне взаимно уважение. Ситуацията по-скоро ми прилича на майка България и дъщеря Македония, която кара един неспирен пубертет. Пубертет на омраза към единствения си родител. Стискам палци и на идеята на транспортния министър Николай Събев за самолетна връзка София-Скопие. Ако обаче отметнем с лек ръка някои факти и си затворим очите само и само в името на икономически облаги, няма да е честно спрямо памета на всички хиляди българи, дали живота си за този блян, наречен Македония. Мисля, че сега е моментът България да покаже в Европа, че си държи на своето. Не да ляга. Това е исторически шанс най-накрая да се отстоят правата на хората в Македония с българско самосъзнание, останали българи. Напук на всичко. Ако това видео ви е харесало, цъкнете един лайк, за да може алгоритъмът да го прати чак в Скопие. Абонирайте се и за канала Чефо, за да може моят труд за вас да продължи и не на последно място. Аз съм Чефо. Това е каналът на Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!